Захари Карабашлиев? 18% сиво. Роман. Няма я от 9 сутрини. Шторите в спалнята са плътно спуснати. Но денят все пак намира начин да влезе и то с рев. Камиона за буклук. Значи е сряда. Значи е 8.15. Има ли по-шумен шум от шума на камион за буклук в 8.15? Измъквам се от леглото, премествам се в дневната и се тръшвам на дивана. Хладната кожена тапицерия не помага да се унеса отново, а и камионът е все по-близо. Изправям се, подмествам една от шторите и ярък слънчев лъч парва лицето ми. Събирам енергия и опитвам да повредя зеленото ревящо чудовище с поглед. От усилията обаче успявам само да се разсъня съвсем. Гледам фрезиите във вазата на стъклената масичка, Мъртви фрези в мътна вода останали след нея. Отварям най-дясното кухненско шкафче и от купа шоколада и издърпвам един тублерон. Вдигам от пода захвърлената вчера риза, включвам от отия, гладя се на ръка, с другата чупя и лапам триъгълници. Обличам я, слагам вратовръзка. Правя не с кафе. Окапвам ръкава си, докато робе заключва. Навличам си в усако и тръшвам вратата след себе си. Навън лещи поредният горещ ден в Южна Калифорния. Завъртам стартера на Тойотата, завивам по Джеферсън и излизам на магистралата. Пет колони автомобили в едната посока, пет колони в срещу положната. Задръстване. Ръмжа Даоспо си потрепват двигатели, брони проблясват, като преди сражение. На работа мисля за нея. Не мога да спра да говоря на ум с нея. Това няма как да спре само защото единят от двама ни просто го няма. Мога ли да спра? Опитвам. Ето, от този момент нататък няма да мисля за нея. Няма да мисля за нея. Няма да мисля за нея, няма да мисля за нея, няма да мисля за нея, няма. Ще правя йога. Ще си отворя чакрите, ще повтарям ом, докато изчистя мозъка си, ще я мори с ръце, ще пусна бърда, ще стоя на главата си. Ом. Ом. Мръзна ми да мисля за нея. Ом. Мръзна ми да мисля за нея. Ом, мръзна ми да мисля за нея. На сутрешното събрание началникът Скот обявява поредните структурни промени в отдела. На масата са отворени кутии с понички, има протокалов сок, дими кафе. Клиничното изследване. Защо климатикът е толкова силен тук? Своя последен стадий. Ом, след като бъдат уточнени някои. Защо кафето е слабо и кисело? Всеки да обърне внимание на протокола. Ом, Формуляр 1574. В болничните центрове. Ом! Искам всеки да прегледа още веднъж IRB документацията преди да приключи. Какво търся аз тук? За стриктното спазване на процедурите от лекуващия персонал. Какви са тези хора? Началникът Скот раздава на всеки личните планове за следващото три месече. В очите му тази живост, тази живост стиска енергично ръцете ни, както умее да го правят само ниските на ръст хора, моята задържа по-дълго къде съм? После всеки се запътва към своя светло си в кюбикъл, а Скот прави жест да го последвам в тъмносивия му кабинет. Офисен минимализъм, бюро, монитор, лична малка кафе машина и контейнер с офисна вода, над който има плакат на дълга лодка, къну каяк, задвижвана от гребци. Под снимката пише Тимворк. Скот говори нещо с загрижен глас. Гледаме с онзи поглед. Не чувам какво ми говори, само кимам и ми се повръща онзи поглед. Не помня как минава останалата част от деня. Отвратително предполагам. На връщане от работа в най-пиковия час на светофара на 11-то авеню и Бродуей, потокът от автомобили забавя и спира. Някъде напред полицаи пренасочват движението. Виждам оранжевите жилетки, знаци стоп в ръцете им, жестовете. Забелязвам бялото толовище на падналия възнак по средата на пътя камион. Горещо е. Опитвам да сменя лентата в последния момент и хитро да изляза по Сидър Стрит нагоре, обаче не успявам. Изродът от дясно не ме пуска. Ще трябва да стоя в трафика, като всички останали тогава. Поглеждам наляво. Мъж на 50 и няколко, сива коса, сух калифорнийски тени, бръчки. Бърка си в носа и опитва да проследи горе в небето един самолет с развят червен флаг с надпис. И аз опитвам да видя какво пише в небето зад самолета и се хващам, че и аз бъркам в носа си. Гледам самолета в небето, гледам мъжа отляво. Левият тлакет на спуснатия прозорец, десният показалец в носа, косата, сива. Така ще изглеждам и аз след 20 на години. Сепваме леко би битване отзад и я досълно настъпвам съединителя, за да включа на първа. Педалът изведнъж хлътва. Натискам по-здраво, дърпам и бутам скоростния е лост, но той не помръдва. Виждам как мъжът с сивата коса и пръст носа се удалечава. Все още свети зелено, но знам, че няма да е вечно. Заръчвам лоста по-яко. Хоп, жълто. Чувам се по-нетърпеливи клаксони зад мен. Непоносимо горещ ден. Стана червено. И много по-дълъг от останалите, ярко червено. Усещам как целият гняв на работилите от 7 сутринта, счетоводители, адвокати, градски съветници, секретарки, банкови чиновници, хотелиери, софтуер специалисти, сервитьори, инженери, агенти на недвижима собственост, цялата трудова сила на тази улица се фокусира върху моята малка кола. А ако има кой да координира мислите им, с един задружен поглед ще ме изхвърлят долу край пристанището, при бездомници и наркомани. Започвам да търся аварийните светлини. Не ги знам къде се намират. Отзад, анонимни в личните си превозни средства, все повече гнусари започват да свирят. Виждам в огледалото безизразните им ушлица, но знам, че отдолу натискат клаксони. Потя се. Не виждат ли, че съм закъсал? Не разбират ли, че ми е гадно? По-интелигентните от тях дават ляв мигач и изпреварват неподвижния ми автомобил. Останалите обаче не искат да приемат, че ме е сполетяло нещастие. Негативизмът на хората винаги ме удря в най-слабото място. То се намира под мишниците.